Want none unless you got buns, hun. Здравейте! Аз съм Яна. Аз съм Сисо. Така де, Сисо, Яна. Да. И ние сме Purple Unicorns. Това е нашето първо видео. Нали, март месец сме. Поздрави на всички. Честита баба Марта. Първо на първо да ви кажем. Да сте живи, здрави. Прави корави. Най-вече корави. Няма значение. По повод нашето първо видео получихме доста странни, нелепи въпроси. И банални въпроси. Да. Решихме да ги пропуснем и да преминем право към по-интересните, като има и предизвикателства към въпросите. Така че може да започнем. Въпросите от Фейсбук. Да, въпроси от Фейсбук, така. Ивелина В. пита. От колко време сте най-добри приятели? Как се запознахте? Приятно ви гледане. Да, обожавам да разказвам тази история. Значи всичко започна миналият май месец. Видяхме се в тролея. В смисъл, това е нашия тролей. Нарекохме го така. Един червен тролей, номер 525. Ако случайно дойдете във Варда и видите този тролей, да знаете, той е нашия тролей. Видяхме се в този тролей. През цялото време той седеше срещу мен. През цялото време се гледахме един друг или гледахме телефоните си. Явно сме се запомнили. И решихме да... 2 месеца по-късно аз го намерих във Фейсбук, пратих му покана, той ме прие. И една вечер просто си писахме. Той ме покани да излезем на другия ден, излязохме, допаднахме се и вече 8 месеца сме най-добри приятели. Гъс. Гъс до гъс. Абсолютно. Гъс, моя гъс. Твоя. Така. Следващия въпрос, зададен към нас, е от Стефани Барутова. Здравей, поздрави на мама, тате и всички около тебе. Как приемате обратните? Стига съм изменял. Да, приемаме ги. Съвсем нормално, все пак гъс, рунтъв гъс. Миришещ гъс. Да, има ги всякакви. Най-вече задници. Точно. Да, приемаме се нормално. Да. Така, следващото е предизвикателство. Имаме предизвикателство от Ади Атанасова. Асенова, пардон. Ади Асенова. Обадете се на рандом номер и завържете разговор. Да. Ало, обаждаме се относно вашата обява. Още ли е валидна? Намерихме в прането. Може би хората да си търсят прането. Не успяхме да завържем разговор, въпреки това беше опит. Беше опит, брои се. Беше опит, да. Следващият. Така. Трябва да те накарам да излезеш по сутиен до супермаркета. Мисля, че трябва да го направиш. Аз напускам. Така. Слушай ме внимателно. Не те знам откъде си, що си. Ще намеря къде живееш и ще го върна тъпкано. Аз до супермаркета с това нещо няма да изляза. Ясен ли съм? И така. Това беше нас за тази седмица. Да, ще се видим следващата седмица. С ново видео, нови предизвикателства. О, и да, докато не сме забравили, другия месец почваме нова рубрика, уникална. Първата ни рубрика всъщност. Да, но и нова. Да. И уникална. И ще ви подскажем малко за нея в следващите видеа. Да. До нови срещи! И ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре или 2 или 3 или там колкото можете повече. Препращайте на ваши близки, познати, приятели. И така, до нови срещи. Аз съм Сисо. Аз съм Яна. Тоест, да, сванахте, аз съм, нали, Сисо, тя Яна. Ние бяхме Purple Unicorns. Айде заставай. До скоро! Ние бяхме Purple Unicorns. Гъс не се получи. Дай в начало. My anaconda don't want none unless you got buns, hun.